Пълнолуние в Скорпион. Какво да изберем? Сянката или светлината? Всъщност не трябва да избираме. Трябва да съчетаем и двете неща, защото те са част от нас. Ние сме хора и имаме всички аспекти в нас. Имаме както тъмната страна, така и светлата. Не трябва да бягаме от едната, не трябва да се крием, защото тя е част от нас. Трябва да ги съчетаем, да бъдат нашия двигател за нашето израстване. Защото там, където е най-скрито и най-тъмно, има най-голям шанс да се изстреляме и да бъдем ние, да бъдем автентичното си аз. А светлото може да ни дава посоката и нещата, които ни изпълват. Не се страхувай. Имаш силата да се справиш. Дори да се чувстваш слаб, разрушен, не можеш, можеш да се справиш. Силата се крие в теб, а понякога трябва просто малко помощ отвън, за да можеш да видиш по-голямата картина и да видиш колко много сила притежаваш и как можеш да се справиш. Дават ни се изпитания, които можем да минем. Важното е да не спираме да вярваме, да се доверим повече на усещанията си и да знаем, че след всяка трудност идва нещо хубаво и нещо истинско. Но да си позволим да се борим за него. Дързайте, бъдете смели. Не живейте в чужди очаквания, не живейте в това какво искат хората от вас. Не живейте в това какво е редно и какво не е редно. Вие най-добре знаете. Тялото ви най-добре знае. Доверете се на усещанията. Доверете се на вътрешния ви глас. В момента сме в един хаос, в който ни дава много мощно поле за трансформация. И сега е момента да сътворите живота на вашите приказки. Това, както искате да живеете. Да бъдете пълноценни, да бъдете щастливи, да бъдете цели. Не може вече да бягаме. Когато бягаме, ще се случат някакви външни фактори, които може да ни побутнат. Затова го направете доброволно. Ще успеете.